Здравейте, потребители на YouTube! Днес ще продължим с мината, която не довърших, защото не съм се регистрирал Bandicam и снимам само какво правя? Снимам само 10 минути. Така. Продължим. Леле! Тук за малко да падна. Тук имам някъде да няма лава. Там има колма. Зарежете кола, има айрон. Интересното е как ще го вземем. Айрон! Да видим на тук какво има. Нещо интересно. Махнал съм зомбитата. Или не знам. Да, махнал съм ги, не ми трябват зомбита. Не знам за вас, ама аз лично не харесвам зомбита. Затова съм ги махнал. И крипъри, това само да си губа айтемите. Да бе, никога. Само да не падаме тук някъде да има лава. И мисля да се прибираме. И тук има кол. Ела, кол. Знаех си, че тук има лава. Yes. Игра на самостоятелна игра, не в айрон. О, кеф. Намерихме си айрон. Имаме късмет днес, дами и господа, ще намираме айрон. Аз пък райрон. Окей сме. Страхотна мина. Не съм на екстрим. Ако питате. Аз съм на survival. Аз не съм от другите да подминавам. Аз видя ли нещо, взимам го. Се нега ще ми потрае. Не можахме да намерим нито злато, нито айрон, нито злато, нито голд, но стига ни айрон, какво повече. Ако имаме, почти стак. Точно един стак кол.
видяхте, но аз отдалече видях гол долу. Искам да слезна да го взема. О, тази вода дали е дълбока. Че долу виждам много неща. Не! Ох! Поне имаме камък да се изкачим догоре. Ох, изкара ми душата. Викам, умрех. После нямаше да си проста. Ще умра. То така... Трябва с айрон кирка. Няма да се качваме. Така. Ох, на къде ни беше пътя? Аз не си помня пътя. Дай да копая. Защото аз не съм го запечатвал. Не е верно къде ни беше пътя. Айрон. Аз мисля за айрон, ама на къде ни беше пътя. Значи ще копаеме нагоре. Така. Ще набираме айрон. И ще го вземеме. И мисля това да е от клипа. Ще има втора част. Това е от мен. Абонирайте се, харесвайте. Чао!